държавата се отнася адекватно към това производство и подкрепя това производство, при нас тук всичко се нехае. Същевременно им е добре дошли приходите, които идват от тютюна. Значи от тютюнопроизводство ние няма какво да се лъжем, аз съм го казал много пъти. Към 1,5 милиарда това са акцизите, но това не е само от нашия тютюн, от произведение на нашия тютюн, а това са и от вносните цигари, които се вкарат. Реалното, което държавата печели, е някъде около 150 милиона евро. Това е реалната печалба, която печели държавата от тютюн. Не е малко, разбира се. Но дори и тях да ги няма, самия факт, че това производство създава заетост на толкова хора и препитание или пък... само това дори е достатъчно, защото тези хора иначе ще легнат на гърба на държавата и на данъкоплатците. А в този случай тези хора си работят. Освен това ги задържа по тези региони, които са могат да бъдат обезлюдени и знаете какво може да се случи с тези райони при обезлюдяването. Затова господин Кючуков е прав. Ние имаме земеделски ташета. Какво правят те? Клатят си краката. Ето сега чуваме, че много активно се контактува с Китай. Ще идва китайска делегация, която е изразила желание да купува наши стоки, всякакви земеделски стоки и животински стоки. В това число може да бъде и тютюна. Но за това нещо трябва някой да работи от държавните чиновници, които се плаща за това нещо. И ние трябва да изискаме това. Затова трябва да направим една среща с министъра на земеделието и да си поставим тези искания. Ако трябва среща, да бъде организирана една среща с тези земеделски аташета, да бъдат привикани тук на среща, да бъде разговаряно с тях, да търсят начини в срещата с Китай също да се търси начини за пластмент на нашите тютюни в Китай, където той е необятен пазар. Също важи и за другите страни в Азия. Сега,